Добре, нека да започваме. За тези от вас, които ме познават, аз казвам Димитър Иванов и днес ще се говорим за Xamarin Forms. Преди Xamarin да добие името си точно Xamarin, те се казваха една групичка от Mono. Mono силно се използваше за това да пишем нашите C-Sharp приложения, които да рънват под Linux и по други платформи, които всъщност не могат да рънат .NET. Т.е. няма .NET и днес трябваше да им го провайдне, за да рънват. Познатото преди това са MonoTouch и MonoDroid, като MonoTouch беше за iOS, MonoDroid беше за Android, разбира се. Това, което те правят различно от това, което имаме до момента, е, че Xamarin просто са билднали абсолютно същия интерфейс на mobile application-ите ни, като просто са предоставили C-Sharp на интерфейс, който да е познат на C-Sharp developer, да е лесен за употреба, но това не изключва познания по мобилната платформа Underscore. Xamarin Forms е нещо, което ни позволява да построим, както виждате, native UI за трите платформи, от една споделена кодова банка. Или, както ще видим малко по-нататък, ще стане малко по-ясно. Next slide. Преди да започнем, ако някой е писал мобилни приложения, когато и да е за Android, за iOS, права UI, знае целия pain, забравете за всичко през следващите 40 минути, тъй като Xamarin провайдва изключително нов интуитивен начин това да се случи. Реално. Съжалявам. Каква е разликата между Xamarin и Xamarin Forms? Xamarin по-отделно пакетите биват Xamarin iOS, Xamarin Android и Xamarin Windows Phone. С тях ние можем конкретно с C-Sharp Style да девелопваме приложения за конкретната мобилна платформа, която нас не интересува. Но не можем да имаме Write Once, Play Everywhere and Don't Suck, което всъщност е Xamarin Forms. Xamarin iOS или всъщност Xamarin ядрото спрямо всяка native платформа има перформанс от няколко милисекунди от native, т.е. с няколко милисекунди е по-добро от компилацията от native. Минуса на Xamarin е, че когато апдейтвате вашето приложение, то ще бъде с 15 мегабайта по-голямо, защото толкова е кора на Xamarin. Xamarin Forms, това, което прави, е, че добавя едно блокче, което е Share UI Code. Или трите платформи заедно с проект, който ще видим след малко, Shared UI Code, ние имаме възможност всъщност да не само да споделяме UI-а, а и Shared UI компонентата, която ни е класа или блока, има по този начин достъп през интерфейс и да достъпва имплементацията, която му трябва. Нека да видим за какво ще си говорим по-точно в тази презентация. Много кратко overview на Xamarin, ще ви покажа прайсинг и други неща на платформата. Просто приложение с Xamarin Forms, 8-Ball Application ще направим, Xamarin, XAML и IntelliSense ще разгледаме. Ще имплементираме много базов модел на MVVM модела и ще използваме Dependency Service, за който ще говорим малко по-късно. Какво всъщност все още предоставя Xamarin заедно в пакета си? Xamarin предоставя заедно в пакета си, както може да видите, Content Page, който ще бъде най-срещаното нещо ever. Иван вчера ви разказваше за това как художник рисува по таблото или по някаква скица. Представете си, че тук Content Page е нещо, което знае на нашия телефон, как трябва да нареди компонентите и по какъв начин. То не е лейаута, но му задава координатите и началната инстанция. Така както Android има Entry Point за Activity Application и iOS има някакво View, по същия начин Xamarin има Content Page за Entry Point. Master Detail е просто скрол от ляво надясно за различни менюта. Navigation е влизане за различни менюта. Tapped Application. По-скоро няма смисъл да ви ги обяснявам. Това са познати и установени стандарти, които съм сигурен, че много от вас знаят. Това, което ни предоставя като външен вид Xamarin Forms, са Stack Position, който е стекване едно по друго. Много често се прави, когато се разработват мобилни платформи, абсолютизация на компонентите, релативен грид. Грида не го гледайте, огромна лъжа, не се съпортва. Content View, Scroll View и Frame. Content View-то е полезно, когато не се налага да си правим наша компонентка, която трябва да използва конкретни специфики на View-то и други такива подобия. Така. Какво е Model VMorel или другото име на Model VMorel, идващо от Microsoftския WPF и Model VBinder? В Model VModel не винаги трябва да има, не е задължително да присъства модел компонента, може да е само комуникация между View и VModel.
Всъщност тук ще видим как кръстата мацка от вчера ще остане куха и ще има някой, който да й дава кинти за различните модификации. Vue трябва да прави едно единствено нещо. Да показва информацията на UI компонентите, които ние сме си избрали. Оттам с Data и Event-и към Vue модела, Vue трябва да тригърва Event-и в Vue модела, Vue модела трябва да връща данни на Vue. Тоест, ако текста се промени и други такива блогинки. Ако имаме нещо, което трябва да се върши от целия този паттерн, то става модел и в него се случва цялата обработка. Така. Как да използваме Dependency Service и как точно те работят е в много трети лесни стъпки, които сега просто ще ги кажа набързо. Те са да създадем интерфейс, да регистрираме интерфейса в Dependency Service и да кажем къде точно искаме да го гетнем, за да може да се екзекютне. Ще върнем на тези три стъпки, когато имплементираме Text-to-Speech Engine в нашия application. Супер! Време за демо, но преди да започнем с демото, се иска да дойда в Xamarin и да ви покажа техния прайсинг. Xamarin не е ефтин. Има фри версия, но всъщност тя не включва Xamarin Forms. Тя не включва и много други блогинки, които ако обходите списък ще разберете за какво е една реч. Xamarin струва, както съм отбелязал, $999 на година и ако вие сте студенти, може да го вземете с дискаунт от $900 на пакет, което означава, че може да вземете Xamarin iOS и Xamarin Android за $199, което е big deal. Само, че не може да аплодвате бизнес апа като такъв. Ще трябва да мине, че Xamarin са го правили и други неща, които са маловажни, ако искате да се учите и да разглеждате фичерите, които предоставя платформата. Супер! Дайте да ходим това нещо и да го накорим. Всъщност, ако създадем Sample Project и имаме инсталиран Xamarin Forms, в Visual Studio Tab ще имаме Mobile Apps. Първото нещо, което виждаме е Portable Shared Project. Това, което е важно да се знае, че Xamarin Forms е изцяло изграден на Portable Library, което означава, че той не е зависим, или т.е. вие получавате като референция някакви DLL-и, откъдето идват 15 мегабайта, с които вие можете да оперирате и да билдвате вашия app. Shared проектът е точно обратно, той е силно зависим от някакви компоненти, т.е. ако вашите компоненти има някакво view, което трябва да се наренди или библиотека, която трябва да се скелни или проектът ви е малко по-голям и не е толкова портативен или няма да може да бъде преизползван в други проекти, може да изберете Shared, т.е. не може задължително е да изберете Shared. Тогава, когато ще имате Reusability и този проект ще може да го използвате в Vue на други места, изберете Portable. Така, този проект е създаден и initial версията му е Welcome to Xamarin Forms. Т.е. Native UI в центъра, блъснато едно такова нещо. И това е раното. Нека да разгледаме скелетона на нашия application. Получили сме Shared проекта, който има App.cs, където се ренди UI-а и различни стейтове на нашия ап. Имаме Android версията или Android версията и iOS версията. Всъщност, когато аз създавах този проект, аз линкнах iOS-а, който имам тук на TeamViewer, т.е. линкнах си Mac-а с Windows, за да не губя време, като по този начин всичките приложения, когато ги компилирам за Android, ще имам същия фидбек и под iOS. Т.е. ако в момента ви покажа, че това е рънало, следователно и на iOS се е случило. Но ще компилирам, нека малко да променим и ще го видим и това на iOS. Така. Сега, първата ни стъпка е да документираме този код. Да дойдем в Shared проекта. Нека също си направим една папка и да я кръстим Platforms. И вътре да вкараме Android и iOS. Така, втората ни стъпка е да създадем един item, който да се казва Xamarin XAML Page, който да е File Page. Така, този Page by default, окей, намери някакво копия на File Page, нека създадем нова страница и да кръстим File App Page. Така. Което всъщност не създаде, както виждате, контент пейджа с няколко XML дефиниции и един лейбъл, който е байнат към някакъв main текст, който всъщност не съществува. Нека да заменим този main текст с 8. Нека да увеличим фонта на 72. Нека да копнем тази част от тук, защото ще ни трябва два лейбъла и нека да създадем един бутон, който нека да пише Click me to get some data.
И другото, което ще направим е clicked, което ще бъде get random. Супер! Само, че този фрагмент ще крашне. И ще крашне не по друга причина, ми понеже не е в layout. Тъй като ако не сложим layout, ние визуализираме един компонент, който се намира в центъра на екрана и следователно той заема цялата площа. За това, нека направим stack layout и в този stack layout да добавим нашите компоненти. За да можем да достъпваме конкретен лейбъл от бакенда на XAML, т.е. от бакъда на XAML, ще трябва да напишем xname, като по този начин ще го дефинираме и нека да го кръстим label output. Така, ако екстенднем ето тази част, ще видим, че BalPage XAML всъщност има компонента label output. Това, което ни трябва, е да си направим един... Това, което ни трябва, е да си генераме метода, който всъщност ще ни върне рандом числото, като просто вземем базовата конструкция, идваща от всеки генератор в C-Sharp и EventRxE, и оттам създадем един рандом RND, който да ни генера някакво рандом число, без значение какво, на labelOutput.txt, което ще бъде равно на random.next от 1 до 100, и това ще го стрегне файне. Супер! Нека това да го компилираме и да видим какъв ще бъде резултата. Нека само да сменим това на дебъг. Оп, не може да закача емулатора. Да, по някакъв път не може да закача емулатора, тъй като компилира до native code и е малко труден този процес. Така, всъщност тук няма да получим никакъв резултат, тъй като съм забравил да закача пейджа към апа или в AppCS, или т.е. не съм казал на споделения проект, че искам мой UI на страницата да се зарежда от XML файла, който тук ще направи. За целта казваме, че искаме да използваме Bal App Page. Добре, компилираме наново. Явно трябва да го натискаме по два пъти, за да тръгне. Окей. И пам, UI се появява. Цъкваме бутона и получаваме рандом числа. Така, супер. Нека сега да направим viewbindinga или супер simple viewbinding. Ако дойдете в Xamarin в парта, ще видите, че под Xamarin Form, XAML Basic имаме From Data Binding to VVM. Това, което ще направя, е, че ще вземем iNotify Property Changer, ще създадем няколко команди и благодарение на property-та това директно ще го байнем към UI-а, който е available към момента. За целта ще трябва да създадем един клас, който да се казва BalAppViewModel, който, както видяхме, ще трябва да използва System.ComponentModel на Diagnostic компонентни модели, които компонентни модели ще използват iNotify Property Change. iNotify Property Change ще бъде сетнато от XAML тогава, когато то бъде инстанцирано като binding в XAML пейджа. Другото, което ще ни трябва, е string, който да бъде label текста, който всъщност ни трябва да рефакторнем до property. И нека да кажем на това property, че ако property-то change по някаква причина не е успял да се закачи, тоест е успял да се закачи, извинявам се, ние искаме да notify-нем UI-а, че label текста е променен и трябва да бъде сменена визуализацията. Затова казваме disk като sender и new property changed event arx, като вътре добавяме label text. Супер! Сега, нека си направим един конструктор, който да е BalAppViewModel, който да казва на label текста, че просто е инициализиран по този начин. Нека да закачим и една команда, която нека да закачим един команден интерфейс, всъщност, като генераме едно property,
което се казва iCommand и нека да го кръстим randomCommand. iCommand, AID. Нещо не може да го компилира. Окей, отново iCommand, супер. И нека да го всетнем ето тук, че random командата е равна на xamarin.forms.commanda от string, който ще бъде ключ, който ще му бъде подаден и когато тя случи някакъв execution. Така. Това, което тук искаме да направим, е да вземем абсолютно същия код, който имахме тук, с тази разлика, че искаме да променим това да е равна label текст. Супер. Сега това, което трябва да направим е, че в BALAB page трябва да закачим BALAB View Model. За целта ще сложим binding context на content page. Така, където local ще бъде равно на BALAB View Model. Okay. Ще видите, че ще подчертая local, тъй като не е дефиниран namespace. Нека да отидем и да го дефинираме. CLR namespace от как ни казваше? BALSoft Uni Application. Нека това да го копнем. Bam Assembly. Това нещо. Супер. Сега вече локал не е подчертано, имаме BALAB View Model и това, което ни остана е просто да байнем пропъртите, за които сме готови, а именно ние имахме текста на лейбъла, нека да напишем binding и нека да го слепим с label text, т.е. резултата. Нека да премахнем clicked и да му кажем, че искаме команда. Която команда в BALAB модела ще бъде random command. Това да сложим protected. Така. И да го добавим тук. Random command, който всъщност това трябва да е отново binding. Извинявам се. Който всъщност, когато се натисне бутона, ще бъде екзекютнат този event. Този event ще апдейтне label текста тук. Label текста, когато му се промени стоеността, ще апдейтне UI-а с новата генерална стоеност. Хайде този път да компилираме и двете. Т.е. да видим резултата и под iOS, и под Android. Така, супер. Закачи се. Както виждаме работи. Нека да отидем до TeamViewer и да видим на този емулатор всичко работи. Супер. Тогава това, което ни остана всъщност е да поработим върху dependency-тата. Или, т.е. да поработим върху dependency сервиса, така че той да говори стоеността, която ние искаме тук. Т.е. стоеността, която ни връща рандома. Нека за целта в споделения проект да създадем интерфейс. Тоест, ако спомняте презентацията, първата ни стъпка е да създадем интерфейс като споделен код в shared проекта, за да можем да извикаме, като кръстим text to speech, за да можем да извикаме native UI функционалност. Native API функционалност за нашата платформа. Следователно тук си правим void speak. Тук имаме string to speak. И сме готови. Отиваме в Android. И дефинираме... Всъщност нищо не дефинираме. Слагаме един клас, на който казваме, че се казва text to speech Android. Публицистираме го и отиваме да гледаме следващата стъпка. Следващата стъпка каза, регистрирай си евента, използвайки е това нещо, за да можеш да се намира от dependency сервиса и имплементирай кода, който искаш. Супер! Значи качваме се над namespace-а.
Добавяме Xamarin Forms Dependency-то. Взимаме името на класа, което е ето това. Хоп. И това, което ще направим, е, че ще вземем java.language.object, не ще работим с обекти в Android. И другото, което ще хванем е iText. То speech, който не е успял да компилира, тъй като липсва споделения проект. Така. И този, който ни трябва е iTextSpeech. И другото, което ни трябва е TextSpeech. Тягай. Който идва от андроидската имплементация. Където ще вземем onInitListener. Така, бре, имаме два интерфейса за ползване. Този и този. Супер. Създаваме две променливи. Една, която да е TextSpeech. Която се казва speaker и един string, който се казва to speak. Само че вече имаме такъв, нека го направим така. Махаме not implemented exception, защото да го имплементнем, казваме to speak равно на текущото. Нека да проверим, ако speaker, който ни се провайдва е nullable, т.е. е празен обект, нека да кажем, че трябва да инициализираме speaker. Но в text-to-speech, който ни изисква контекст, както може да видите, text-to-speech on init listener. Тоест, е на ето интерфейс. Затова ще кажем this, което ще реферира към имплементацията на този метод, защото е дойде от това наследяване и ни остава да проведем контекста. Как да вземем контекста на нашето приложение? Много просто. Казваме var cth equals forms.context. Поставяме това тук. И вече сме имплементирали text-to-speech. Чукаме else. И казваме, че ако вече нещо подобно съществува, нека да направим, да ползваме дефолтните настройки, като просто сетнем празен dictionary или с празен речник. И това не е разпознато. Да, грешка. Забравих да сложа value-то. Окей. И да кажем на спикъра да говори текста slash to speak Qmode, който му е flush, т.е. да изрече всяка дума и да започва от начало следващата, която дойде, не пази някакъв буфер. Така, супер. Тук сме имплементирали text to speech за нашия интерфейс, който ще вика споделения проект. Но ще трябва да имплементираме и същата логика в OnInit. Защото то е част от Native Xamarin платформата, Xamarin Android платформата, която всъщност ще провайдне speaker quality, през което платформата ще може да екзекютва, т.е. да си говори. Освен, че имплементираме нашия интерфейс, ще трябва да имплементираме и логиката в OnInit. Супер! Ако status.dot съвпада с operation result и успешен, т.е. имаме успешно подадена команда и сме я приели и спикъра ни е инстанциран, правим copy-paste на същото нещо. При всички останали ситуации просто казваме system.diagnostic.debug.writeline и казваме was quiet. Супер. Другото, което ни остана, е командата и бутона хубаво ни се натискат, но третата стъпка от презентацията казва: отиди там, където искаш да използваш тази имплементация и напиши Dependency Service Git, за да имаш достъп до еквивалента или piece of code, който искаш да направиш. Така че, нека да вземем Dependency Service и да кажем interface text-to-speech. Така, тук трябва да се говори текста, който е наличен в table text. И това е, в смисъл, от тук нататък всичко ще се работи по мети масло. Нека да стартираме Genymotion. Всъщност, нека компилираме всички проекти. Оп, май не се закачи. Хоп, закачи се.
Да усилим малко звука. И да видим какъв ще бъде резултат. 36. Говори. Малко мудно, понеже не сме му подали никакви настройки, но ако искате да си го модифицирате, може да видите в Google какви точно параметри взима дикшенерито с цел войса да бъде по-добър. И пък и все пак е на емулатор, което драматизира нещата. Всъщност не е много голям Fortune Bowl, без да имаме някакъв респонс. Нали така? Понеже съм сигурен, че ми остана малко време, нека да ги сложим вътре в командата, тъй като... Всъщност, нека да не го правим грозно. Нека да имаме един стримов масив, който да бъде на responses, който... Ето, ена е тук. Ще му кажем нов стримов масив от... Файси елемента, мисля беха. Така, и ще кажем, че тук искам да изговаряш за конкретния номер Fortune cookie-то, което е дошло. Следователно, трябва да генераме рандом число от 0 до responses.length minus 1 плюс 1. И тук искаме да вземем респонса, намиращ се от индекс. О, това е Stringify-нато. Добре, не. Нека просто да му кажем следното. Бам. И тук да си изговаря респонса на Fortune cookie-то. Така, компилираме. Още веднъж се тръгне емулатора. Така, и да видим какво ще стане. Get some data. Most likely, my reply is no. It is decidedly so. Както може да видите, всичко си работи 6. Тоест, какво успяхме да видим в кратките 40 минути на тази презентация? Това, което успяхме да направим, е да имаме едно приложение, което има споделен UI. Написахме си му някакъв UI. То се портна до двете платформи. Android и iOS, както успяхте да видите по SteamViewer на последната ни компилация. Отделно това, направихме много-много simple view model binding. Колкото да видим устрам, че работи и че именно тук има много още какво да се пипа, за да стане още по-добро. И също така успяхме да използваме dependency сервисата, за да накараме конкретните платформи да говорят. Под iOS не изговаря числата, тъй като iOS 8 емулатора не поддържа text-to-speech. Това, което искам да обърна внимание за преди да свърша, е на ето този параметър key, който всъщност идва от BalPageZala. Ето тук, където можем да кажем command parameter, който да е speak, и можем да кажем следното. Ако в BalViewModel-а ключа ми съвпада с една това нещо, дай да си изговорим цялата тази история. Обаче ако не съвпада, дай да изкараме един pop-up, да свърши тази работа вместо нас. Тоест, това, което трябва да направим е balsoft.uni application.app.current.mainpage.displayAlert, който ще изкара един pop-up, където title ще бъде wrong, или че нещо не е наред, от което message ще бъде something is wrong. И cancel ще ни бъде ОК. Така. Нека да променим само ето тук. Вместо да добавим втори бутон, който да не е speak, ами да е something else. И да видим какво ще се случи. Компилираме.
Компилираме втори път. Хайде да видим резултата. Get me some data. As I see it, yes. Кликаме другия бутон и си получаваме съвсем legit pop-up. Еми, добре. Това беше цялото дело и горе-долу цялата презентация. Надявам се, Xamarin ви е харесал и от днес нататък да го използвате все по-често и по-често. Благодаря ви.